Добър ден на всички с зодиакален слънчев знак или асцендент Овен. Това е вашата месечна прогноза за септември 2024 година. През този месец ни предстои новолуние на 3 септември, което при вас ще засегне сферата на работата, на службата, на това, което вие вършите в вашата кариера и професионален план. Какви задължения имате, какви отговорности имате, как ги изпълнявате, защо ги изпълнявате. Тъй като новолунието е процес на ново начало, разбира се, през този месец може да промените своето работно място. Да промените начин, по който гледате на работата си, да имате повишение, преместване, преназначаване или да промените пътя, по който вървите и да вземете нови решения, свързани с вашата професия и кариера. На 18 път ни предстои пълнолуние, което е процесът на максимум. Тогава, когато всичко тайно става явно. При вас то ще засегне сферата на подсъзнанието, на страховете, на страхът от неизвестното. Разбира се, това може да бъде един период, в който да вникнете малко по-надълбоко, именно в тези страхове, в нещата, които стоят във вас и не им обръщате внимание. Чувства, емоции, притеснения, травми от миналото, тъй като те ще бъдат осветени и ще може да ги видите по-ясно. През този месец ни предстои и есенното равноденствие, което ще бъде на 22 септември. Това е периодът и моментът, в който преминаваме от светлата част на годината към тъмната. Съответно се обръщаме повече навътре към себе си през следващите месеци, работим повече с интуицията, с вътрешния глас, с подсъзнанието и психиката ни. Есента също така е период, в който берем резултатите от труда си през изминалите летни и пролетни месеци и дни. Каквото сте посеяли през пролетта, сега може да поженете резултати за него. Така, главната тема на вашия месец е свързана с необходимост от взимане на конкретно и ясно решение. Когато имаме Слънчеве, тъй като той е стихията на въздухът, при него няма нужда от бавене. Трябва да се взима решение тук и сега. Ясно, рационално, аналитично, логично. Взимате решение и не се отдръпвате от него. Разбира се, и като всяко асо, това е процес на ново начало. Особено с елемента на въздух, разбира се, тук могат да бъдат нови мисли, нови идеи, нови планове, комуникации с нови хора също така на физическо ниво. Правилната ви посока на развитие през този месец. Осмица жезли, това е една от най-бързите карти, която дава много голяма събитийност. Тоест при нея винаги има също така необходимост от взимане на решение. Избор, който трябва да направите. Тук и сега, отново без да се бавите, разбира се, като използвате вече енергията на огънят, вашата динамика, стихия, ентусиазъм, оптимизъм, хъс за това, което ви се предлага, това, което ви се дава. Тук е моментът, че при тази карта обикновено човек получава предложение, което трябва много бързо да обмисли и да даде своят отговор за него. Това, което да пуснете през този месец е да чакате обновлението, т.е. не чакайте толкова бързо да се случат, да видите новото, това, което предстои. Тъй като трябва да вземете решение, но може би очаквате, че веднага ще видите резултатите от това решение, но те могат и да се забавят малко повече. Също така през този месец за вас е добре да останете в малко по-хладна позиция, да се отбранявате, да не допускате прекалено много хората до себе си, да запазвате повече мълчание, повече хладност в контактите и присъствието ви в социалния ви кръг и работна среда като цяло, тъй като може някой друг да използва тази информация, която вие предоставяте, не е точно това, за което сте казали, или тя да бъде изкривена в пространството и съответно това да бъде в ваш ущърб. Това, което може да постигнете през този месец с крал жезли, крал мечове, определено е много ясна и бистра логика. Хладен ум, рационалност, взимане на решенията чрез логиката. Това да може да се дистанцирате емоционално от проблемите, от казусите, от решенията, които трябва да взимате, да разрешавате, да променяте. Тук няма емоция при него, има само чист и бистър ум. Това, което оказва влияние от миналото, е процес и период от живота ви, който вие сте приключили. През този период и също така към края на него сте могли, най-вероятно сте се изявявали повече, т.е. показали сте какво сте придобили като опит, като знания, като умения през изминалия етап от живота ви, но той вече е приключил
останал е в миналото или би трябвало да остане там, но сега се появява отново и оказва някакво влияние. Може би имате някакъв вид недовършени неща там с някакви ангажименти, проекти, с отговорности, обещания и така нататък, които сте дали и сега пък ще трябва да ги завършите. Разбира се, тъй като тук имаме при вас доста карти, свързани с решения, избори, които трябва да се взимат, може някой човек от миналото да ви ги предложи, да ви ги даде. Трябва да избирате нещо свързано с човек от миналото. А това, което сте постигнали до момента е една изключително хубава енергия с шестица жезли. Това е картата на победата. Когато човек излиза като победител, хората му се възхищават, ръкопляскат, одобряват това, което е постигнал, това, което е направил и изобщо е така един добър период на баланс между свобода, отговорности, това, което искам, това, което имам. Просто тук при него е много балансирано всичко. При вас като цяло през този месец имаме единствено от малките аркани, мечове и жезли, които са активните стихии по принцип. Тоест, вашият месец ще бъде доста активен, може би турбулентен, ще трябва да се движите на пълни и високи обороти през него и съответно доста бързо да преминавате през различните ситуации, в които попадате. А оракулската карта за вас е чувствителност. Чувствителността ти е изострена. Избягай трудно поносими връзки, обстоятелства, ситуации и химикали. Или, както казах малко по-рано преди това, не допускайте толкова много хората до себе си и оставете една стена пред вас за този период от време. Благодаря ви за вниманието. Това беше вашата месечна прогноза за август 2024 година.